Поставеният под номер 2 в основната схема Димитър Кузманов се изправи срещу поставеният номер 11 французин Джонатан Канар. Българинът, който е номер 305 в световната ранглиста, победи в първия сет без проблеми с 6 на 2. Във вторият Кузманов направи пробив, но французинът успя да възстанови равенството за 4 на 4. Последва нов пробив за Пловдивчанина. При сервиране за мача Кузманов не сгреши и след 6-2-6-4 продължава на четвърт финалите. Малко метеорологичните особи го направиха така по-труден втория сет но като цяло чувствах се уверен по време на матча, защото владеех инициативата и знаех, че ще го победа. Кой беше решаващият момент? Пред 4 на 3 беше пробит, но след това веднага успя да си върнеш пробива. Ами може би това беше най-важният момент, че не загубих концентрация, не се повлях на емоциите и успях бързо да се съвзема и да го върна пробива и това мисля, че беше най-решаващият момент в матча. Водачът схемата на турнира Орио Рока Батала победи македонецът Бесир Дурготи с 6 на 1 и 6 на 4. Какво мисли Кузманов за испанеца, който е номер 261 в ATP ранг листата? Познаваме се много добре. А, ние сме един набор. Играли сме от 12 годишни заедно по по Европа и по света, така че го познавам много добре. Лично моите амбиции са да спечеля турнира, но мисля матч за матч и каквото стане. Поставенът под номер 3 в схемата Александър Лазов също се класира за четвърт финалите, след като победи украинеца Юрий Джавакян с 6 на 3, 6 на 2. Тихомир Грозданов загуби от румънеца Петро Александро Лунчано с 2, и 3, 6. Поражение претърпя и Пламен Лушев, който отстъпи на поставене под номер 6 испанец Алберт Алкарас и Ворас 0, 6 и 2, 6.